И здрасти YouTube, аз съм Гага9, т.е. Мистер Sparky Gaming. И днеска съм в билтински сервер и ще ви разкарам и с моите къщи и си самия сервер. Да, нека започваме игра. Опа. Да, това е моята, не къща, това е моят шоп. И сега ще ви разкарам из него. Да, това е вътре. И тук са ми нещата, които продавам. Но така имам командата, правене на табелки от сорта buy, sell, free и така нататък. Съм си направил табелки, които са с buy и с цена, която нали се купува все пак. Ето сега ще ви демонстрирам. Да, ето. Тук са храната е горе, пък материалите са долу и тук са, например, вземем ето изтакана и 15 пари са взети от вашия баланс. Да. Това е отвън. Само си че... Опа. Забрах беше командата. Да, значи... Тук... Гледайте какво продавам. Кокаин, водка, ракия, Monster, Red Bull и така нататък, някакви глупости. И така да, с Анвила си го правя. И даже това е моят приятел. Да пък и ето да не води. И да, тук нали разни глупости. Това е фонтанчето. Това е фонтана. Тук е Sugar Case и това ми е едното барче, което не е много красиво, но пак. Така, и тук нали градинката. С различни, тук имам столчета, масички, столчета, масички, такива неща. Ето, хай, кажете завера на YouTube. И ето колко хора поздравиха. И да, така ви демонстрирах. Сега отиваме на вторият етаж. И като гледате, това ми е тераската. Тук има различни неща. Това ми е леглото. Така ме кефи. И да, значи тук е нещо като барчето, дето е. И навън. И сега ще ви покажа къщичките, които ви направих днес. Като ми беше скучно. Тук малко пътечка. И ето Warp Gloria Mar комплекс. И тук on by the Sedon Creeper. И тук къщите. Ето като гледате. Сега вземем шкафчета. Да, тук е банята, туалетната по-скоро. Туалетката. И да, тук направим с разни шкафчета, както казах. Тук е градината. Тук е другата къща. Тук имаме, както гледате, две легла. Имаме си хладилник. И да, и това ще остане тук. Тук ми е енчантинг рума. Пак туалетна. И сега ще ви разкарам спана. И тук сме, да, това спана. И тук да, различни, където пише, нали, ето, например, тук за сайта, ще го има в описанието на клипа, тук където станете Creative SMS Admin, Boss, Eco и други команди, които може да получите, съответно с SMS от сайта. На част онлайн получавате по 7700 пари, тук пак сайта. И да, това е спана. Тук имаме Skyblock и тук да отидем на Enchanting зоната, тук за инфо за SMS-ите.
Само да напишем. Да, имаме и paintball. И тук, нали, това е на нали, за строение. Тук къде можем да отидем. Тук е за магазина, тук е за апартаменти и недера. Там. И да, това тук ще видите сега спана, който можете един етаж да си го закупите за 2,40. Ето го и него. Доста голямо. Втори етаж е шопа. Да си купите от него готините къщи за SMS. Да, има и Warp SMS град, където можете да вземете къщи, малко ще ви покажа. Има репайр, значи тук може да си репирнете нещо, значи варите си, което имате, да кажем, нещо като брони или нещо от този род. Варите си го и репирал и си го репирвате за 15 000. Е това, което ви държите в карта, например, искам да репирна тази брадва и цъкам тук. И да, то не може да бъде репирнато, тъй като не е използвано дори. Но ето, например. Опа, само на секунда. Че изчупих. Да го правя. И, например, сега чупя нещо, да кажем, и нали, тя ми се скъпява, че ми е репирана. То това е шопът. Може да закупите, както да повторя, с SMS 2,40 за един етаж от спана. Това са нашите фигурки. Има много ларпове, като Warp PvP, Warp SMS, да, ето Warp SMS град. Да, тук. И нали, тук главният сервер се казва Guild, много е добър, помага с каквото може, обръща внимание на играчите и на играчите. Тук нали, ако ще продължите напред по улицата и вижте табелите си инфо, може да видите колко къща и тук нали пише цена. И тук какво трябва да се изпрати, да, тази така и да. Да, това е къща, като гледате. С басейн, както моето такова. Не знам, че неговото е 10 пъти по-яко, да, разбира се. И да, значи, сега тук всичко той си го е правил и е много красиво и ги подава, разбира се. Той е много стилно, нали, конструира къщи. Мене ми харесва. И да, тук, значи, това беше Белчински. Може много ларпове, като гледате ларповете. 63. Сигурно има още толкова, ако не два пъти повече. Много красиви къщи, много як сървър, няма такива глупости, смисъл. Нали, съответно, Лилт е такъв сериозен човек, не всички да са админи. Разбира се, има SMS система, която се заплаща, нали, и ставате админ. Да, значи това е. Мен лично много ме кефи този сервер. Игра от около 5 месеца някъде. Сега като гледате съм бос, най-главната титла в сервера, с всички допълнителни команди, пише се Gaga 9, ще има моят скайп в описанието. Да, това беше от мене. Надявам се да ви е харесал клипа. IP-то на сервера ще бъде в описанието на клипа. И също моят скайп. Ако искате, можете да ви направя къща да живеете с мен или да я продавам, разбира се, за една паричка. Т.е. да ви я подаря, да. Можем да си построим заедно къща, така че който иска, даже може да снимаме заедно клип за новия ми YouTube канал Mr. Sparky Gaming. Просто в момента съм джелнат в него и не мога да влезна в смисъл, да, джелнат съм. И аз не знам кой направи точно, просто съм джелнат и не мога да играя в сервера. Да, тук скайпа ми се отвори. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и моля не хейтвайте, тъй като това ми е първият клип. Коментирайте, харесвайте и по-нататък като правя повече клипове, ако ви харесват, се абонирайте за канала, разбира се. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа и чао!